С мъдрец Стефан Цанев се срещнахме само няколко дни след неговата 88 годишнина и затова разговорът ни започна с питането ми: коя е илюзията, с която се простихте? Поетът предпочети да ми припомни казаното от един от героите в убийството на Богородица. Ние убихме демокрацията в зародиша й. Ние убихме Богородица преди да е родила Христос. След това потекоха размисли за времето, човека, българина, по последната му стихосбирка "Небесна гледна точка". Слушайте, може и да ви е интересно. Аз съм Людмила Сугарева. Добро утро, дами и господа. Здравейте, господин Цанев. Благодаря ви, че се съгласихте заедно да поразсъждаваме. Е ли възможно човек да се донаправи, всеки сам да се доизвае? Питам ви така, защото сте категоричен в последната ви, за мен е чудесна стихосбирка "Небесна гледна точка". Ние сме недовършени човеци. Да, така изглежда, като от дългия живот, който преживях и наблюдавах хората около себе си, и стигнах до едно заключение, което не е мое откритие, разбира се, че най-добре човек се изгражда сам. Още от детска възраст, забележете, има деца, които сами решават какво да правят и те постъпват най-правилно. А тези деца, които се надяват да бъдат защитени от родителите си, да бъдат напътствани какво да правят, какво да учат, мисля, че техният живот е объркан. Имате ли си отговор защо сме недовършени човеци? Не, аз използвам в стихотворението метафора, че да, разбира се. Бог не е имал достатъчно време, защото да направи човек е доста сложно нещо. Най-сложното той го оставил за последния ден и бил много уморен. Но това се развива се поетически такива образи. И защо сме недовършени? Защото има нещо неясно за мен, как мъртвата природа, лишената от разум природа, може да създаде едно същество с мозък като човека. Всички обяснения, които съм чел през живота си, не ми дават обяснения на този въпрос. Как става това? Хайде, просто размножение на клетките, разбирам всичко, но как тази мъртва, лишена от разум природа, материя, започва така да се преобразува сама, че стига до това съвършенство човешкия мозък? На мен не ми е ясно и може би за това сме някакси недовършени и е оставено действително на човека сам да довърши себе си. Човек е несъвършен. Да, но пак в едно ваше стихотворение вие казвате, Бог казва: "Езък ми за 6-тия ден, напразно си изцапах ръцете в кълта да те направя човече". Това ми е разочарованието от човека, защото ако се замислим, човек е създаден толкова съвършен, толкова от висока класа същество, а пропилява живота си на празно. И това е масово явление. Не е така да го кажеш, има пройдохи, които не знаят защо са дошли на този свят, за какво са родени. Аз мисля, че 99% от хората не се замислят дори защо са родени и за какво са дошли на този свят. Въобще недолюбваме въпросите, да? Моля? Казвам, недолюбваме въпросите. Не обичаме много да си задаваме въпроси. Да, и тази моя книга, действително, аз заколебах много дълго дали да я издам, дали да не остава да я издадат, след като се отида от този свят, за да не се разочаровам и аз от нейното издаване. Тя е неприятна книга, казано така по-драстично, защото задава въпроси, които хората не обичат да се задават. Аз си спомням, например, ще ви кажа нещо много смешно. Имаше на времето един спектакъл "Любовни булеварди", който с гръм и трясък беше забранен. Да. И най-странното беше, че
бяха повикани хора от Комсомола да гледат спектакъла и да изразят своето отношение. И това, което ме порази тогава, беше, че не бива, те казваха много страстно, как може да поставяте на младежта такива въпроси. Не, такива задачи, те да се усъвършенстват, да търсят смисъл за живота. На младежите трябва да им се казва, че трябва да работят всичко. Има хора, които да мисли за техните идеали, за всичко. Те трябва да работят, да се размножават и така. Тоест, те поставиха преграда през спектакъл, защото не призовава хората към примитивизъм. Това мен ме очуди, понеже все пак Комсомола беше младежка партия или какво беше. Господин Цанев, сега на 88, след толкова много написани от вас книги, ровени из историята ни, наясно ли сте за какво е цялата тая житейска врява? Жалки боричкания за власт, слава, богатства, цитирам ви. Ами не ми е ясно, не ми е никак ясно, защото наблюдава се нещо много странно. Да. Технологиите се усъвършенстват, усложняват се до така степен, че вече нормалният човек не може да бъде в крак с всичките изобретения, които са направени. На Гьоте му е било лесно. Той е бил запознат с всички съвършенства на тогавашната наука. Но сега, колко да се образован, не може да постигнеш това. И въпреки това усъвършенстване на технологиите, така ги наричам общо, да, ние правим живота си все по-примитивен. Действително все по-примитивен, лишен от елементарната, дори романтика, която украсява живота на хората. Не в младежка възраст, в млада възраст. Тоест всичко става битовизъм, който убива бита, убива всичко. Според мене. Да, и хората имат оправдание, че може би трудно се изкарват прехраната, но това не оправдава съществуването на човека. Човек е създаден не да яде, за да живее и да живее, за да яде, както казвам в едно стихотворение. Имаме по-високи задачи, вероятно. За това сме създадени, иначе не мога да си обясня защо сме. Казвате, свободата е мъчна участ и се провиквате да живее хаосът. Ами вижте, това малко са различни неща. Свободата действително е най-трудното нещо, което съсипва живота ни последните 30 години. Ние мечтаяхме за свобода на словото. Какво се превърна тази свобода на словото? Вие виждате в тези фейсбуци и всичко. Това просто е ужасяващо. А свободата ние не можахме да се справим с това, че имаме свобода. И действително ние сме свободни и не знаем какво да правим. И живота ни става все по-объркан до така степен, че ето, благодарение на тази свобода и на партии, и на убеждения, на всичко, ние не можем да направим едно елементарно правителство вече колко 3 години или станах 4. Наясно сте, знаете го това, че имаме една чудесна мъдрост. Кладенец не се копае, когато ожеднееш, а месец след месец, година след година, ако щете, век след век, копаем винаги, когато ожеднеем. Какво излиза? Че имаме комай, така ние българите, пак ще кажа в случая, 2 души. Едната, която съчинява мъдростите и другата, която, както се казва, пей не дава за тях. Защо така?
Това хубаво не значи, че има умни хора и глупави хора, ако трябва елементарно да го кажем. Може би е така. И за съжаление, глупавите хора са повече от умните. Съжалявам, че го казвам, но е така. И още нещо, 500 години са трябвали на животното да стане човек, 5 са достатъчни човека да се превърне в животно. Ето, тук също си мисля, какво става с Твореца или вярата ни в Твореца, или кой не е създал? По този въпрос аз не мога да отговоря. Не искам да настъпвам в областта на религиите, но религиите имат поне едно хубаво нещо, че се мъчат да отговорят ето на този въпрос, който вие ми задавате, аз не мога да отговоря. И религиите търсят точно това оправдание за съществуването на човека и надеждата, че смъртта не е край на всичко. Защото когато човек стигне на една възраст като моята, неизбежно се задава този въпрос. Защото вече човек живее докато е млад, знае, че ще умре, разбира се, но това има хоризонт пред себе си. Това някога всъщност е никога. Така, това е мъгляво някъде, обаче на 88 години аз не мога да не бъда реалист, че това някога е след няколко години. И тези години изтичат много бързо, колко са по-близки, толкова по-бързо текат във времето. Да се свърши. Не, искам това да кажа, че в небесна гледна точка вие имате едно стихотворение, което се нарича идеалната държава, но искам да ви попитам, коя е идеалната държава, защото сещам се за Платон, който в трактата си за идеалната държава не включва демокрацията. Това какво е? Той не включва и поетите, и музикантите. Идеалната държава при мен е иронично заглавие, разбира се, и аз накрая рядко изпадам в такава директност, както там, като докрасък, че не желая тази държава. Не, предпочитам хаоса пред тази идеална бравунешка държава, защото наистина един прекален порядък и ограничение на индивида, на неговите индивидуалности, на неговите способности, и тук може да се стигне и по-далече. Не искам да го превръщам в политически пропаганди, но глобализма носи тази опасност, че той ограничава индивидите, наречени държави. И затова уеднаквяване на народите не е за добро. Според мен, казвам го, както не е за добро отделния човек. Тази нивелация ние преживяхме, който е живял, разбира се, в тези години на 20 век, където всички трябваше да бъдем като строени войници, обезличени, еднакви с еднакви мечти, с еднакви помисли и всичко еднакво. Това е принципа на мравуняк. Да, съвършено общество е мравуняк. А всъщност ни трябва пъстрота, цвят. Именно. Смисъла в края на краща на човешкия живот е в това да бъде уникален. Да бъдеш един аз съществува. Друг като мене няма на този свят и не бива да има. Има ли, ние ставаме двойници и вече започваме да се наблюдаваме с подозрение. Уеднаквяване на всички хора да бъдат по кълъп направене, това е убийство. Направо няма смисъл. Затова се провиквам да живее хаосът, да живее индивидуализмът, защото... Човек отвиква да мисли, нали така? В една много подредена държава. Да. И е там да решава, разберете, не бива да се дава къл на хората. Това аз най-мразех в живота си, като ми отговориха, вие там, като питахме за идеали, какво става? Има кой да мисли за вашите идеали, има кой да мисли за всичко. Вие само работете, един вид блъскайте там и много не се обаждате. Това беше девиза. И социализма, и комунизма, ако пропаднаха, пропадат точно заради това, защото убиват човешкото в човека.
А днешният свят защо пропада? Ами защото е много практичен. И пак гледам в парите. Практицизм. Парите, трябва да ви кажа, че за мен парите са проклятието на човечеството. Нали знаете, тялото на дявола, казват. Ами сигурно, не знам дали е на дявола, обаче финансовия капитал в момента, това нещо безлично наречено пари, финансовия капитал диктува всичко на земното кълбо. И всяка война е причината, е този финансов капитал, не нещо друго, и той решава дали да бъде спряна или не. Тъжно е, но е така. Господин Цанев, толкова години правите изкуство и не знам, но нали казвате, че то е наркотик, че то те омайва, всичко това така. Но как го виждате в 21 век изкуството? И защо го наричате великото безсмислие? Ами защо? Защото от него като че ли няма видим смисъл. А пък величието му е в това, че те призовава към нещо, от което нямаш нужда, което не се яде, което не се облича. И всъщност това отличава човека от животните, че той има нужда от нещо свръх бита си, свръх съществуването си. Да намери смисъл. Да, това е нещото, което но заедно с това казвате, че в природата изкуство няма. Няма. Защо? Защо няма? Сега, защо няма, аз не знам, но това, че няма в природата изкуство, задължава човека да бъде много внимателен с това, което само той единствен създава в тази вселена. И това е величието на човека, може би. Казвате, може би. Господин Цанев, кой е българинът? Питам ви така, защото в стихотворението Богоявление пишете, нали, че Бог е казал: търся огриски от вяра. Продължавате ли да твърдите: обраха ни вярата до шушка, или българинът никога не е бил искрено дълбоко вярващ? И ако да, защо? Да, и мисля, че знам защо. Никъде християнството не е било налагано по такъв насилствен начин, както е направено това в България от княз Борис. Да, конфискадорите в Южна Америка са налагали по същия начин християнство, но там чужди хора са убивали инките и са ги карали да вярват в Бога на любовта. А в България се случва нещо, за което ние и нашите историци предпочитат да не говорят много, макар че всеки го знае, никой не го отрича. И знаете това писмо на Борис до Папа Николай I. Запазени са отговорите, където папата не може да приеме, не може да повярва, че 52 рода заедно с пеленачетата са убити в името на Христос. Това е чудовищно. 52 рода, колкото и да изчислявате малко, това са около 50 000 души. Хайде не са 50 000, поне 15 000 души. Избита е цялата прабългарска аристокрация. Това, че ние се наричаме българи, така мисля, че само името е останало. От прабългарите, да наречеме прабългари, протобългари, не е останало нищо. Нито езика, имате предвид, че до тогава официалният държавен език е български език. Борис налага и официалния език, става славянският език. И нещо друго... Има един геноцид, това е геноцид, жесток геноцид. И тази сянка, за това говоря защо българина не вярва, тази сянка, въпреки че в историята ни има прекрасни духовници, включително и Дякон Левски, тази сянка на това насилие не може да бъде изтрита от подсъзнанието на българския народ и затова той е
скептичен, той е невярващ. А не мислите ли, че сме прекалено нации, хора оцеляващи, прагматични, някакси? Защото дори в това писмо, така доколкото си спомням до папата, въпросите, които касаят духа, са малко. Доста други въпроси вълнуват. Да. Не знам, може би сме и практици, но това, с което почнахме разговора за битът убива всичко това, защото той те принуждава да бъдеш и практичен, и разумен. Да, ама прекалено оцеляваме винаги във всичко. Ами да, това е чудно, че сме оцелели толкова векове, но така, нещо закодирано има. Аз говоря специално за българския народ. Ние се чудим за нашето разделение през цялото време, а пак нещо известно, но за което не се говори. Ами през 7 век съществуват 4 държави, които се наричат България. 4 държави. Това едната е Великата древна България, край Азовско море, другата е край Волга, с наричата Сребърна Волска България. Съществува България на Котрак, мисля, че да не объркам имената на братята, край Солун. И четвърта е нашата Дунавска България. Те съществуват по едно и също време. А нашата край Дунавска България и Сребърна България съществуват едновременно в продължение на 6 века. Но аз поне не открих никакви симптоми, никакви връзки да са търсени между двете държави, едната да търси друга. Нито някоя друга е търсила, единствено тази край Солун се присъединява, мисля, че разбира се, почти насилствено към Дунавска България. Така че това разделение съществува още от то е в гена ни, комай в гена ни е, според мен. Ами не знам дали е ген, дали е разум. Не мога да... Но е факт. Добре, аз така ви попитах кой е българина и продължавам да питам, защото вие казвате в стихосбирката си: ние сме страната на поетите, осъдени на смърт чрез мълчание, което обяснява какво? Вижте, тук малко въпрос е, трябва да го уточним, и специфичен. По време на социализма поетите не бяха убивани чрез мълчание, бяха убивани по друг начин. Това мълчание се налагаше чрез цензура. Но с цензурата човек може да се бори. Може въпрос на издържливост. Но аз говоря за убитите поети чрез мълчание, съвременните наши момчета, които в момента няма никаква цензура, никаква забрана, няма нищо. Само, че има едно безразличие. Никой не чете вече поезия, никой не коментира поезия, няма нито критика. Те се знаят, може би, един друг, но по-трудно оцеляват те днес, отколкото ние на времето, когато имаше цензура и нямаше свобода на словото. Затова това стихотворението е така специфично и е от някакво съчувствие към моите млади колеги, които аз им знам трагедиите. Ти да издадеш една книга и да не можеш да я продадеш. Разбирате какво значи това? Дори да е 500 екземпляра. Да. Съгласен съм и точно за това и ви попитах и ви питам, какво изкуство си представяте през 21 век? Как го виждате изкуството? Ами това не мога да кажа, но изкуството е явно безсмъртно. Без изкуство няма да има човечество. Аз съм предлагал на радиото и на телевизиите да направят един експеримент, без да предупредят, да не се пуска, примерно, никаква музика по нито една телевизия, по нито една радиостанция. Вижте, видите как ще изпадне хората в шок. Понеже толкова са свикнали, но не го съзнава, че това дори се е превърнало в необходимост на човека. Как си представяте една тишина и нито звук, нито нотка? Това е страшно просто. Така че в изкуството няма да умре и да сме живи. Не, то няма да умре, то се променя. Но... Да, разбира се. В този смисъл, разбира се. Попитах какво е изкуство.
Цанев, казвате, аз съм човек на 20 век и в 21 век се чувствам като гостенин. Как е да си гостенин в 21 век? Почти съм в нелегалност в 21 век. Аз се шегувах веднъж, но не се шегувам. Бях разгърнал на времето един учебник по литература за 11 клас. Беше. И там си пишеше Стефан Цанев, поет от 60-те години на 20 век. Така че, и какво да кажа, и Розалия Ликова, професорката, която ме е учила, и тя ме е класифицирала там от 60-те години. Така че, и наистина не съм аз човека, който трябва да решава проблемите на 21 век. Казвате, защо доживях позора да остарея? Защо позор? Защото не е слава. Защото сега има народи, където към старите хора действително има страхопочитание, уважение, естествено. Сега няма що да се представяме, българския народ не е такъв. И да си стар не е нито чест, нито заслуга, някаква въобще е неприятна работа, никой не те пръсне за нищо, да се казва. Така от Кумово само ще дадат някоя наградка, такава, да кажете, не го забравихме този, това са глупости. Така че не е, да, има нещо така неприятно в старостта. Много неприятно. Знаете ли, Симеон Радев казваше, когато беше на 85 години, моята възраст има това предимство, че ме освободи от жените и от амбициите. Мен от жените не ме освобождава, защото всичките ми деца са жени, момичета, така съм израснал. Но суетата кога не изоставя? Никога. Само със смъртта? Никога. Суетата... Няма да си признавам разни работи, но така е. В човека винаги живее точно това единичното, неповторимото, което той иска да, както едно дете се окичва с фалшив медал, да бъде забелязано, че той е уникален. Така че този стремеж към уникалност и неповторимост, мисля, че и доброто. Чисто човешко е. Да, и мисля, че трябва да се поощрява, а не да се мачка. Да, но си мисля и за корените на цивилизацията, такава каквато я познаваме, са заровени далеч преди появата на Homo sapiens. Те са чисто биологически. И да добавя законите на оцеляването. Не знам, тук не съм специалист. Добре. И последно да ви попитам. Ние богове ли сме или мравки? Поред мен трябва да сме богове, а за съжаление сме мравки. Ако това ми задоволява тази дефиниция, но мисля, че ние сме програмирани да бъдем богове. Всеки сам за себе си е Бог. И последно да кажем, човече, откъсни очи от земния бит и погледни нагоре към звездите и може би няма да живееш толкова глупаво. Така ли? Да, това наистина си струва. Мисля, че трябваше да почнем разговора, може би оттам, като говорим за нашия живот, който става все по-примитивен. На времето селянин е бил длъжен да познава звездите. Той е живел в някаква хармония с Вселената. Следял е звездите, луната, всичко. Съвременният човек и да иска не може да види звездите, защото над всеки град има тъй наречен светлинна завеса. Ако искате да видите звездите, трябва да излезем тук в Добруджа и то на поне 10 км от населено място, т.е. да има пълна тъмнина и тогава аз често водя децата си точно това, затова го разказвам.
и те занемяват, като им каже: сега погледнете нагоре. И е страшно това да видиш, това небе усеяно с звезди. Не може вече да не питаш какво е това над главата ти. И тогава да попиташ кой съм, защо съм. Именно, да, наистина. Това друго мислене, и от това мислене ние сме лишени, и това превръща живота ни именно в примитивен живот. Ние сме деца на Вселената. Ние сме, може би, единствените в тази Вселена, която е не безкрайна. Това е чудовищно вече това, което се разкрива, защото не е една Вселена. Вече има вселени, паралелни вселени, които са безкрайни, безброй. Така че просто необозримо и човек може да се побърка. Но все пак ще се замисли за какво съм аз, ако особено съм единствен тук. Да, създаден. Няма случайни неща, както се казва. Защо съм тук? Благодаря ви, господин Цанев. Всичко добро ви желая. Това беше всичко в днешното издание на Срещите с гост, големият Стефан Цанев. Да припомним вопъла му в един от стиховете: човече, откъсни очи от земния бит и погледни нагоре към звездите и може би няма да живееш толкова глупаво. От мен, Людмила Сугарева, добра събота на всички.